Дебютът на ПСЖ в Европа е на Васил Левски. Това се случва срещу Локо София в турнира за купата на носители национални купи през 82-а. 18 000 зрители наблюдават срещата. Железничарите излизат без страх и повеждат в резултата след корнер. Парижани са в шок и дори световният шампион Освалдо Ардилес не успява да отбележи. Матчът свършва 1-0 за червено-черните и ПСЖ отива на реванша с нож опрян до кокала. На Парк де Пренс предстои същински трилър. До 80-та минута резултата е 2-1 за французите и заради допуснатия гол на свой терен те са на ръба на отпадане. В заключителните 10 минути обаче железничарите капитулират и допускат още 3 попадения. Крайният резултат 5-1 и първа победа за ПСЖ в Европа. Пътят им тогава продължава до четвъртфинал в турнира. Днес те са доминираща сила в световния футбол. А всичко започва в София. Ако искаш още грабващи истории като тази, последвай ме!